Happy birthday, Mr. King. Happy birthday to you. Пак ли се целуваш с нея? Ей, от вас ще поудея. Как не ви е срам, не знам. Пак зарязахте ме сам. Целуния вместо мене, давам ти цигара време. Да ревнувам ли защо? Много е възбуждащо. Усещаш ли ти, което и аз? Тя иска да легне в леглото с нас. Придопира ни да пламне от страст и да покаже най-доброто. Опитай я и ти, а после и аз. И още, поне още час. Перфектната нощ, това е за нас. Аз ти и Мерилин в леглото. Как обичам да я чувствам, пареща в моите пръсти. Все едно, че е жена, нежна и възбудена. Гледай формата и фина, тялото като куприна. Как да не поискаш, как да я вкусиш пак и пак. Усещаш ли ти, което и аз? Тя иска да легне в леглото с нас. Придопира ни да пламне от страст и да покаже най-доброто. Опитай я и ти, а после и аз. И още, поне още час. Перфектната нощ, това е за нас. Аз ти и Мерилин в леглото. Усещаш ли ти, което и аз? Тя иска да легне в леглото с нас. Придопира ни да пламне от страст и да покаже най-доброто. Опитай я и ти, а после и аз. И още, поне още час. Перфектната нощ, това е за нас. Аз ти и Мерилин в леглото. Усещаш ли ти, което и аз? Тя иска да легне в леглото с нас. Придопира ни да пламне от страст и да покаже най-доброто. Опитай я и ти, а после и аз. И още, поне още час. Перфектната нощ, това е за нас. Аз ти и Мерилин в леглото. Усещаш ли ти?